Здравейте, днес ще играем на The Sims и с мен е Крис. Здравейте. Да ядеме, да се къпеме, да намкаме. Какво работиш? А? Какво работиш? Работа. Каква? Работна. Като какъв? Като работник. Сета я. Това не знам как ми е хумна. Работим в кметството. Бяха ни повишили в... като готвач, ама... Взеха по 150 лева, ама... Като готвач в кметството. Не бе, там в една кухня ни бяха такова ли. Повишили, бяха ни наели, повишили и ни уволних. А имаме при нашата жена. Гледа ли епизода? Не. А го гледа. Пише буквално, че е биш съпруг. Така. Съпруг. Да. Знаеш какво е? Да. Какво? Ще разбереш. Това гледам малки децата. И какво като гледам? Chilaki? Чираки? А, муй. Orgalar. Казах тук. Да не отивай само до Разни неща. Окей. Уху! Не. Мани се бе. Тук поне да включих. Мах, не се... Айде бе, колко неща включих. Айде! Много изнервяща музика. Не знам. Айде, играем на компютър. Ей така. Гледай как штрак. Штрак, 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 штрак. Та пак тали ще ме буди бе, аз ще ме буди. О, в миналия епизод бата как бихме шамари на едни. Айде, защото имаме такава. Чак малко да намалаче. О, много силно. Едно малко баничка да си взем. Това беше тъпо. Малко баничка. Малко баничка да си вземем. Та, сериозно ли пред нас ще ви кажа? Скоро зад нас. За аромат. И пак беше, и пак. Чакай, си бия братец. Не ти го да капа. Не си ги потопи, ако не видя. Чакай, си пуснем телевизора, не работи така. Няма ли да спиш, ще закъсне за работа? Не, аз съм само от 8. Тук не пише, че ти е съпруга. Спаус. А, да. Пише съпруг. Съпруг или съпруга. Ето, виж в новата версия на Sims 3, виж какво е. Има телевизия. Ти преди като играеше нямаше телевизия. А сега като играе има. Имаше, ама беше само бел екран. Не е верно. Верно. Не е вярно. Вярно. Не. Вярно. Не е вярно. Я гледам комедии. Също го имаш. Добре, как ми е интересно как гледа, като така настрани гледа. Виж? И се смее на какво? На дивана? Сигурно. Ми не са ме приликвало играта, значи. Той пък как се радва. Ох. Мисли. Ловил съм един епизод. Майче 2. Не си спомням. Да ти кажа ли една тайна с рибката? Не знам, аз го показах вече. Все пак малко сме скарали пари. Гледали съм харчил пари вече от една седмица. Майче. И защо толкова малко? Ох, хайде, че... Нали Не знаеш се как? доспа нещо. Нали знаеш как? Опа! Нали знаеш, че мога да продаваш рибата като ловиш? Да, знам. Защо Нали това аз ти го показах. Да, отдавна, ама... Ох, Нали... И защо тогава имаш толкова малко пари? защото не сме ловили много риба. Аз преди по цял ден лових риба и... И аз. Като играхме преди аз. Ми лови риба тогава. Когато беше безплатна. Да. Ма сега има някакви нови версии, много по-хубава. Плаща ли се? Да.
И за колко пари я купи? 12. Чакай, че е 8 часа. Да ходим на работа. Имаше едно косъмцо. На му. 100 лева. Да, пак не лайни. 100 евро. Айде сега, по твое желание, отиваме да ловим рибка. Рибка. Защо отиде в къщата? За да се намувам. Да се надеш. Да. Може ти вземе 10. Трябваше да ходя при нашата жена. Там ми е безплатно. Ма нищо, това 10 е само 20 лева. Ма се наядох. Сега пак се връщаме от града. На здраве. Легавиш се. Знам. Айде сега рибата. Доста не ми се разваляме. Защо? Защото не съм го чупил. Яко е като ти се разваля да си го правиш. Не знам. Тук се правят много яко неща. Трябва да се свържа жички и такива неща. I believe I can fly. Легавиш се. Знам. Вече имаме медал. Да уведем на риба. Ай, чакай. Малко да насипам да излезем от играта. Помниш кога стигнахме на Майнкрафт и събудявахме диаманти, аз да натисна паузата и изключих компютър. Да. За първи път, ако стигнах на компютър, кога за първи път намерихме диаманти, аз казах да си изключи компютър. Добре ви тебе. Не можеш късмет. Носиш мусташ. Намерил съм. Защото не съм копал много. Само един път. Да. Ама не съм копал, но много високо копах. Защото тогава решихме да копаме дълбоко. Мисля да почнем проекта на Pocket Edition, но той не иска. Нали това? Няма. Имаш памет. И мисля не си на телефон. После това да бъде. Айде, да бъде. Малко да съм. И да ходи. Поръщава, дете. Да бъде как се прави. Сега отиваме до магазина. Да си продадем рибата. Кола не хеликоптер. Кола? Кола. Сега събираме за кола. Кола не кола. За кола. Добре, събираме за кола. Къде има кола? Тук що чух. Къде си? Ето я. Да си купиш, не да... Знам бе, разбрахте, просто исках да видя. Сериозно ли? 235 парички. Ички. Като хващаш глупави риби. А? Като хващаш глупави риби. Ами такива ми пуска. Аз 2 пъти бях хванал така тина. От последните. Какво? Какво ви смешно? Нищо, ами, е Тина. Да? Нека да викаш Тина. Смешно. Има на човек. Ха-ха-ха. Смесъл, не го повторя. Така викаш. А? Нищо, айде, айде. Така сега. Така. Малко е загубя, това ти... Тук правиш. Така. И? Уху! И? И виж са. Нищо. Не виж. От майчката. Трябва да кажа, задавих се от мачката. Аз чух нещо. Якето. Вземи го. Не.
Айде сега. Лягам. О, после ще ходим пак при оня. При кой? При един. Уй! Матачен. Айде, че пак ще закъснеме за работа. Леле, 2 пъти, 3 пъти сигурно сме ходили на време за работа. Всеки път закъсняваме ли с 10 минути? Или с Не си 15. лягаш на време. А? На време не си лягаш. Не, виж, че той се е гладен, все му се моча. Все му се моча. Пика му се. Едно и също е. Знам. Аз само се сяках. Разка се и пак закъсняхме с 5 минути за работа. Ти кола не закъсня. 3 минути, айде. Тан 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 тан. Или пък ще ми потът. Ще ти пътат, ма после ще те уволнят. Сега отиваме при Люк. Какъв лук, бе? Пак да му бием шамари. Не ли е лук? Не, какво? Не е лук, не е лук. Ни в това ръка. То лук. Вика ми, не е ли лук? Абе, добре. Айде, бе, мани се. О, я си друг. Бием му нос. Много се лигавиш. Много. Много се лигавиш. Кой ще гледа това клипчето? Къде се лигавиш като? Всеки. Защото аз съм the best. Какво в просветите ли? Не бе, не сядай бе. Добре, той е тук. Аз как трябва да си влизам вътре? Защо? Няма. О, в един епизод. Това вчера го качих майче, нашко. Легнахме си до него. Той стана да ни събуди и почна да ни се кара. И не му надъхме шамар. И се тръгнахме. Не, после пак разпакме и така ни буди няколко пъти и ние само... И накрая те изгони, нали? Надъхме шамар. Сигурно ти е unfriend. Или? Не. Пише, че ме мрази. Помниш ли го е той къде е Маршал? То нищо не мога да се угоди. Знам, той няма приятели. Не знам, ти ни път... Даже майка му не му е приятелка. Един път, без да искаш, му взе телефонния номер. Някак си. Аз само го имам. И... Майче, сега ще ви... Там да си влезем в тях. Ти му кажеш нещо, той и... Да бе, той е невъзможен. Ма па е жена. Женен, да. Пак ли ще влезеш в къщата, бе? Не бе! Късно е. Не. Дизлайк. Не те харесват. Не, махай се. Махай се, бе! Махай се! Ма зато бягаш, бе. Къде тръгна по горите? Тя що ме го... Къде тръгна? Да бегам от те. Не. Махай се, бе! Махай се! Пуска си по горите. Ето що, да ме изгони. И какво да се направи? Опитах се да избягам, ама тя ме гониш. Ходи по-бързо. Ходи на фитнес. Ти ще да има фитнес. Се пак влизаме вътре. И сега не искаш да стане да спиме при тех. Няма как да стане. Ще стане. Да. Надявай се, ти не можеш да влезнеш в къща. Мога само така да почукам на войната. Или гло. Маршал. Така е. Сега. Не, защо Маршал идва? Айде, бе. Абе, я поготовя. Чакай тук, бе, къде замина, бе? Стой! Ма не иска да разговаря с тебе сега. Ще иска. Гледай се. Само да видим дали ще ни излезе. Шамарите ли? Сега ще видя... О, yes! Хляб. Шляп. Сега пак ни намрази. И шляп. И сега се махаме от тебе. Ела ви, клиси и гледа. Това видя ли го? Сега пак. Enemy. Не.
Айде пак. Не, това бе. Не ме харесвай. Гледай. Ох, О, Немесис. какво значи това? Много ме мрази. Так. Да, и аз те обичам. Ай, чао. Това завалено време. Ще ти изгонят. Да, пикай. Ще ти изгонят от къщата съвсем след малко. Аз отивам в моята стая. Как прилича твоята стая? Не пай така, ето това си е моята стаечка. Само да изгася лампата, че все едно не съм тук. Как тя сама ще изгаси. Кой ме събуди, бе? Спал съм 2 минути. Я така сега си... махаш от тук. Няма нищо, къде казах. Кикаут. Не. Ти искаш шамар, бе? Ти искаш шамар, бе? Фани, фазо. Шамар, бе? Само трябва да ми излезе. Цу. Пен. Какво бие шамарна жена? На това ли И ти ли искаш шамар, бе? Ти ли искаш шамар, бе? Ти бе, ще те мрази май целия град. Ма я не ме варай, бе. Не! Просто си гладен. Да, знам, забравих да ям. Сърдиш ли сега? Не. Просто не ме разбирам как си толкова глупав. Какво? Може си глупав. Да. Да ти сходи града, защото си кола. Иначе щехме да умрем. Ох, как ми се прикашля. След така, сега няма поглед телевизия кака. Яш. Ще ям. Като те изгони пак ли? Това си е моята къща, бе. Чуй какво казах, ще ям. Ти ще ядеш ли? Какво? Краставици с домати. Да. Краставици с домати. Една краставица или 2 домата? На майко. Да. На какво? На краставици с домати. Как са доматите? От лявата страна на краставицата и от дясната страна на краставицата. Искаш да кажеш? Не бе, домати с краставици. Аз път краставица с домати. Ти преди малко направи фигура от тези. Зеленчуци. Каква фигура? И каква? Прът с 2 топки около нея. Прът с макара. Не прът. Един път се стреби да лираш. Това прави така. Вече, нали, пее една песен от завързаното кралство и само вика: от скука вече се побърквам прът. И беше много смешно тогава. Сега някой: от скука вече се побърквам прът. ти ме давай. Айде отиви на работа, Хоби шоп. Какво е това? Нещо много интересно. Ще мога да си купя от магазина за... О, телевизора ми се... Телевизора? Развали ми се! Yes. Така, какво правяше сега? Това го изхвърляхме. Така, слагахме ново. Имаш време. Това го изхвърлях. Да, верно. Так. Оправихме си го. Майче. Не. Да, оправихме го. И ще оправихме сами телевизора. Сега пак закъсняхме за работа. Хладилника. Същото. Не знаех, че телевизора ядеш. И закъсняхме пак с 15 минути за работа. Но вече си имам основания. Не сме могли това да го... Като те пита шефа, какво ми развали ми се хладилник? Добре, той не се е наял. Добре, как не може да издържи без храна от 8 часа до сутринта до света? Аз не мога да издържа. И аз няма да издържа без храна толкова време. Да, аз съм издържал 3 дни без храна. Да, на фотосинтеза ли си? Сигурно ти си ще бил едни листенца и си стоял на слънчева светлина. Сега ще трябва пак да хакаме, Простоти. А? Ти го горил простоти.
Не мога да разбера защо се приближаваме все към един ъгъл. А? Не мога да разбера защо се приближаваме все към един ъгъл на стаята. Какво? Нищо. Един ъгъл на стаята, бе. Еми е така. Ох. Чакай да го мърдай. Ето ми първо. Остави, нека се каже следва. И в момента се тестиме, бе. И в момента се местим, нали знаеш? Да. Ти затова ли ме буташ от тебе? Еми, Аз не мислях, защото не виждаш. скоро аз ще почна да правя поредица на FIFA 15. В кой канал? Не знам, сигурно ще видиме. В твоя сигурно, да. И той ще само да бръдна. Той ще не трябва да просудима. Което направи пред целият клип. И право да жама. Заложната къща кога ще работи? Де ме купиш? Пауншоп, козович. Не разбраха ма се. Какво си Ще разбрал? почна поредица на FIFA 15. Това ли пише? Не, казвам на зрителите. Чао, няма да си продължиш с 5 звездни отбор. Не, първо ще ви покажа моя 5-звезден отбор Който с се казва Арсенал. Ливърпул. Арсенал. Ливърпул. Арсенал. Почна поредицата, вие ще видите как се казва. Арсенал. Вие ще видите. Арсенал. Те... Те ще видят Арсенал. Ливърпул. Арсенал. Така мога да спорим целият клип стига. Има много добри футболисти. От Арсенал са всичките. Нито един няма от Арсенал. Не, един само имам. От Арсенал е. Един, да. Ама пак е от Арсенал. А с Ливърпул минус 2. Да, плюс 5-6. След тая. И ще почна да си правя нов отбор. Според логиката на Сашо, Да ви покажа как се прави мега понеже отбор бях на 15. миналия канал бях направил юбилей на 8 абоната. Според неговата логика, аз съм започнал с минус 2 абоната. Ими да, юбилей се прави на... 5 и 10, знам. Ама според неговата логика, аз съм започнал от минус 2 абоната. Ами, то не вярно, не знам. Ох, чакай, че ми се спи малко. Влезем в къщата му. Спи на дивана. О, в тази къща бяхме ходили вече. О, не, секционера, на където му бихме шамари. Шамари? Нали беше това лук? Да бе, той не е. Той не го знам. Абе, защо още не мога да готвим? Защото... Рецепти. Откъде се купуват? Да ти кажа ли? Да. От магазина на Маршал. Там от готварския магазин. Чакай да се направи едно кафенце на бързичко. Това ме прекъсна. Бягай от тук, бе, пиеме с кафе. Няма ми говориш тук, махай се от тук. Където работиш, там се купуват рецепти, ама за да си купиш всичките много пари ти трябва. И после трябва да си дадеш пари за продукти, така. Свърши клип.